Аз ти? За какво става въпрос? Нали, за какво става въпрос? Откъде си? Аз ли? Аз съм от Пловдив. Сериозно ли, бе? Да, Леле, и аз съм от Пазарджик, знаеш, ама много често ходя в Пловдив я. и какво правиш там? Ходиш да Еми, пазаруваш, сигурно. да, пазарувам Някакви си главно, защото на магазини няма център, много. че в скъпите магазини, Прада, Мрада, такива, нали, Да, нещо. да. Сега, моля ти се, и за тебе все пак. Паднах на човек, най-накрая на човек. Те до сега само някакви, не знам, не имам думи. Сериозно. Викаш, аз съм много красива и затова. На колко Си, си? да, бе. Занимавам се, взимаме обекти тук, правим ги. Значи тъма си за мене. Да, бе, що? Аз търся такъв мъж, къде да има и пари. Не съм милионер. Защо съм махна тая, бе, бате?